Съжалявам. Вафлички им купуваме някой път на децата. Те. Приемиш ли голям? Викаме, ние сме бедни, те идват при нас. Боже. То ние сме гладни, те как ги ранят, не знам. Народ. Ние сме бедни, ти още почеш да обеднем, защото тя искат издръжка. България дали му е, дали не му е, не знам. Може ли въпрос, че ви откъде сте? Аз съм от тука. От тук е широко понятие. Аз съм от тука. Има ли значение? Аз съм от тука. Не, аз не ви питаме така информативно. Информативно, да, от тука съм. Тук сте роден, така ли? Тук сте роден. Отговаря, бе, госпожо. Да, тука. В кой град? София. И вие също, така ли? От село Баня. Да. Групата Приятели на бежанците е създадена съвсем неформално във Фейсбук през пролетта или началото на лятото на 2013 година. Да се събираме заедно, да неформални формации, петиции, да си учредяваме фондации. Има много начини, през които да действаме. И най-важното е да се осигури възможност тези хора да се интегрират и съответно не само те, ами и местното население да бъде подготвено с това да свиква, че ние ще виждаме хора от други националности, етноси на територията на България. На първо място трябва да се запознават хората с проблемите на бежанците, на второ място с реалната полза за малки населени места от заселването на такива хора, защото лагера в Харманли предлага много работни места на местни хора, които да работят в неговата администрация. Отделно бежанците харчат пари всеки ден в търговската мрежа. Вече даже има отворени търговски обекти на хора, които плащат своите данъци и допринасят за развитието на града. Нелегални хора няма! Има ли нелегални хора? Не! Има ли нелегални хора? Не! Без наси, без граници, без депортации! Без граници, без депортации! Без нации, без граници, без депортации! Това шествие не е само заради терора, който осъществяват граничните полицаи, но също така бихте искали да няма граница. Да, разбира се. Мисля, че всеки нормален човек би трябвало да иска точно това през 2015 година. Кой е роден с документи? Има ли някой? Всички с документи или ти без документи? Вие да можете да говорите. Не, аз не... За какво? Какви са въпросите? Искаме да отразиме, събитие и протест срещу насилието на охранителите, граничната полиция. Така. И затова искам да ви питам, може ли да ми кажете нещо повече? За самия ивент като такъв, той си е социален, т.е. в социалната мрежа организиран. По принцип, моето мнение е, че най-малкото трябва да имаме хуманно отношение към всяко човешко същество. Ако може да не ме снимате в... Добре. Извинявай.
Да ви попитам, този човек, който е бил с жестоко пребит, с щупен Той не е крак. един, това е хронично и ако наистина сте разследващ репортер, примерно ще отидете за един месец Елхово или Харманли, където евентуално преди дансаджиите да ги разпитват, да имате доста допир до тези хора и да ви кажат, иначе те са наплашени и надали някой ще излезе с лицето си. А кой ги е пуснал? Не, те преминават града. Говорим от Турция, България. Палят огньове, за да бъдат открити. В момента, в който бъдат открити, те са отблъсквани, което е неправилно, защото вече след като са минали в българска зона, би трябвало да бъдат поети по цялата процедура, нали? Елхово като разпределителен лагер, интервюта и тъй нататък вече процедурата за убежище. А как е възможно при условие, че Турция е полицейска държава и то богата, да допуска тези бежанци да преминават толкова много километри за стигна до България? От турска страна, т.е. на неутрална зона, би трябвало да има някой представител на ВКБОН, който да поеме тези хора, които реално, легално не могат да пресечат турско-българската граница. Т.е. турците нямат право в основание да ги пуснат легално да преминат при нас. Знаете ли, че по наказателния кодекс нелегалното преминаване на границата е престъпление и се наказва с 5 Добре, години? да, добре, но за това имаме, за това има хуманитарни клаузи, не е ли така? Значи не може да има двоен стандарт. Аз ако премина границата нелегално, със сигурност ще ме вкарат затвора за 5 години. Аз преминах срещу 20 лева българо-турската граница и навръщане това ми звучи доста така. Да, Лесово, Селцето, има си една полянка, 15 минути отнема, за да намериш трафикант да те прекара през браздата. Не съм пренасяла нищо, бяхме само с фотоапарат. И турските граничари нищо не, и се върнахме, просто беше така може да си преминават свободно. Да, абсолютно. Знаете ли, че по закона за убежището и бежанците, те не са бежанци, защото идват от трета страна, не идват само единствено, ако идват директно направо със самолет от Сирия, само тогава... Не е така. Преди да се даде статут, тоест ти за... поне 20 пъти закона за убежището и бежанците и това ви го гарантирам, че е точно така. Абсолютно. В момента проблема е Дъблинската конвенция. Нищо не се заобикаля. Винаги имаш право да търсиш убежище. Не може, когато не идваш директно от зоната на конфликт. Не е вярно. Не може. Ето сега ще го отворим закон и ще ви покажа. Добре, айде, не искам да влизам в безмислие. Тук говорим за едно човешко отношение, защото ти не можеш да блъскаш. Какво искате да кажете? Какво искате да кажете? Че те имат право да ги малтретират ли? Не искам да кажа това, но не мога значи те ги хващат, те са нелегални. Дали ще минават през затвора или няма? Значи има разлика между нелегален имигрант и бежанец. Ако има поне един град сега ще се облеча патриотичния костюм и ще пея химна. В държавата, в който няма конфликт, тогава не се счита, че тази страна... Няма конфликт? Във всеки един град в Афганистан има конфликт. Това ли не. Сега да ви попитам... Вие не знаете закона. Благодаря.
Има ли някаква схема, чрез която да речеме тези, които не са истински бежанци? Естествено, това е работа на нашите институции. Преминават тези, които наистина са бежанци, всъщност биват сега тези, които въобще не са, те няма да бъдат хванати. Логично е, ако имате пари, просто в момента наркотрафикантите и нашите хора, които са в наркотрафика, си оптимизират ноу-хауто и каналите. А смятате ли, че работят ръка за ръка с турските наркотрафиканти? Естествено, в смисъл това няма... Те просто оптимизират канала, който така или иначе си работи. Тук тези, които са хванати, са хората по принцип без пари. А не допускате ли, че има хора, които също са без пари, но не идват от държави, в които им са размирни зони и също се възползват? Да, естествено, и това е работа на държавата. Вече като ги хванат, си има процедура, интервю, има си дансаджи, има си хора, вие знаете ли дали има и коя институция също се установява самоличността им, след когато дойдат без паспорти, и знаете, че на декларативен принцип се установява, им се издават документи според закона за убежището и бежанците. Казва, аз съм, както в случая беше тук с този Салехадин бин Аладин от Сирия, който се оказа, не знам си кой си, от Алжир. Преди колко години, да. Знаете ли, че няма процедура в закона? Аз не мога да разбера вие какво целите. Аз тук дойдох да протестирам срещу насилието на хора, които все още ние не знаем какви са. Нали? Питам ви, защото това е неизвестен факт в обществото, че няма процедура, по която да се установи самоличността на който и да е. Напротив, затова имаме една институция ДАНС, където си има лингвисти, където се ги хващат по диалектите, защото аз лично съм присъствала как сириец лъже и... Нямаме процедура, по която всеки един да бъде проверяван. Това ви казвам. Напротив, след като е хванат, за това си минават на интервюта. В кой масив и коя държавна институция? Не искам, благодаря ви. Това е все едно да си бие главата. Само последно да ви попитам, вие от някоя организация ли сте или като граждани? Аз съм гражданин и съм доброволка, тъй като съм арабист, превеждам на различни места. И затова съм била и в Хармали, и в Елхово, и по граница, и т.н. и неща, които съм ги видяла с очите, човек не може да... И проблема какъв е? Това, че Гърция казаха, ние няма да спазваме, не може да се справяме с беженците, няма да спазваме Дъблинската конвенция, съответно не се минава на цялата процедура, взимане на пръстови отпечатъци, идентифициране и т.н. Докато нашите искаха да усвоят ни пари, за може ни хора да направят ни кинди. Ето вижте, значи да стигаме до съществена... Така, аз това ви казвам. Значи, спориме за различни неща. И България каза, и нашите хора казаха, не, ние си спазваме Дъблинската конвенция. И какво става? Параграф 22. Ти им даваш бежански статут. На тях целта, те наистина осъзнават, че нямат поминък в тази държава. Отиват в Европа, където по принцип... Кой им разрешава, защото в момента те имат право да пътуват. Никой не ги иска в момента и даже в Германия има постоянни протести. Точно това, не могат да работят. Точно това е. Ето, опираме до параграф 22 и тези паратурици, които искат да усвоят ни пари. Ако да речем от някоя държава в Европейския съюз реши да върне бежанците, има пълното право да ги върне в България, защото това е всъщност... Да, защото ние сме взели... Да, абсолютно. Това е параграф 22 на Дъблинската конвенция. Няма ли да станат повече арабите в България, отколкото в България? Това не ме притеснява. Проблема е, че когато имаш едно капсулирано общество, което ти е без работа, без поминък, това ти става си криминогенен фактор. Това е както навсякъде.
И става бомба с закъснител. Мислите ли, че те примерно биха работили, да речеме... Съвсем малко от тях въобще искат да остават тук. Вие това не може да го разберете. Да, но закона им забраня, те не могат да... Дори да отидат, те не ги връщат. Това е лошото. Това е лошото, че те самите са подведени, защото мислят, че сме... Не е ли по-добре тогава ние да се спасим и да затворим границата за тях? Примерно да останат в Турция, която е по-богата държава и може по-добре да се погрижи. Първо Турция като по-богата държава. Хайде проверете си статистиката да видите колко милиона беженци има там. Но тя голяма държава, има работа много там. И как се справят? Няма икономика. Турската икономика е несравнимо по-голяма от нашата и по-развита. Не искам, значи аз самата се чувствам глобална селянка. Така е, но в момента вярно ли е, че България тази държавата отделя по 1084 лева? Не. За всеки един бежанец? Не, много по-малък е порциона и ако ви кажа, че все още храната, която се раздава от военните... Храната е от 10 лева на ден, но иначе самата издръжка на един бежанец струва 1080 лева. Ние непрекъснато събираме пари, за да купуваме храна за кухнята, която военните подсигуряват по лагерите. Това е всичко изцяло на частни начала. Ние доброволци събираме пари. И защото предишният Дабаджия беше супер корумпиран, затова сега отново го върнаха него. Тогава беше си от времето на Бойко Борисов и беше супер неадекватен човек. Смятате ли, че държавата трябва да осигури по-добри условия на граничната полиция? Не. Просто ако може да се смени материала ни е лош. Не смятате ли, че те в момента работят при изключително тежки условия? Не. Зимата бяха, да речеме, си креша палатки от, да речеме, 4 дръвчета и отгоре найлон. Избора на професия е личен, нали? Както ако аз сега избера да бъда балерина, нали, ще бъда нелепа. Сега, след като си гранична полиция, се предполага, че няма да работиш в луксозен офис. Първо. Да, но при условие, че има нечовешки студ, да речеме. Тези, които са спасителни служби в планината, те са също на нечовешки студ. Да, всеки е прав в избора имат къщичка, кабинка, където да се приварят на топло и да се стоплят. Това какво? А българските полицаи няма. 24-часово дежурство. Те не са ли хора? Добре, значи говорим за липса на капацитет за справяне с проблем, нали? Сградата смятате ли, че трябва да се дострои до края? Пълен нонсенс. Защо в Гърция е обградена с доста по-сериозна сграда, отколкото нашата. И затова има още по-голям наплив там. Въпросът е, че Гърция казва, ние не спазваме. Те официално отказаха да спазват Дъблинската конвенция. През гръцката граница не знам да е преминал нито един бежанец. Напротив, айде да видим. Оградата е 5 метрова там. Добре, хайде да видим по море колко влизате. Да, но на пешеходната граница на Гърция не може да пиле да прехвърли. Няма значение. Там дори стрелят. Ама той съвсем малко, там не стрелят. Стрелят. Добре, айде да отидем в Гърция да видим колко нелегални ще видиме. Нелегални има, защото морската граница не могат да обхванат, но сухопътната е заградена. Няма значение. Ние как ще влезем в Шенген, когато нямаме граница с външна Гърция каза, ние не може да се... Знаете ли, че това изискване да влезем в Шенген? Значи не съм юрист единствено. Аз ви казвам, че аз не се оправдавам, защото не съм виновна, за да се оправдавам. Аз ви казвам, за мен беше много по-почтенно и хуманно България да каже, ние не може да спазваме Дъблинската конвенция и си измиваш ръцете. Докато нашите казаха, сега нашите хора ще усвоят едни средства. И то така, за дълъг период. Да се построи границата отново, както се била винаги. Не е пилеене на пари. Не е пилеене на пари. Добре, благодаря. Добро утро на Светла Баева от Българския хелзинкски комитет, Явор Сидоров и Мария Черешева от организацията Приятели на бежанците. Сега, какво сме постигнали? Трудно е да се прецени още, защото това далече не е приключило. Трудно е да се каже какво е крайното постижение на всички, които се занимават с доброволческа дейност. Една такава програма включва
обучение по български език, помощ за достъп до трудовия пазар, социална помощ за жилища, дали те ще бъдат на частни найми, дали ще бъдат някакви общински жилища за временен период, разбира се. Явор пък е преподавател по история, политически науки и международни отношения, а иначе и двамата сте доброволци в инициативата "Приятели на бежанците". Инициативата се разрасна не само до хуманитарна помощ, ами и до оказване на правна подкрепа. Да. От друга страна, мисля, че в известен смисъл взаимно се социализирахме с институциите. Те свикнаха с нас и ние с тях, че доброволческата работа не влиза в противоречие с функциите на държавата. Всъщност ние имаме изключително много инструменти, през които да действаме и не е нужно да се събираме заедно, неформални формации, петиции, да си учредяваме фондации. Има много начини, през които да действаме. Винаги има лични мотиви и просто познавам бежанската съдба изотвътре. Знам за какво става въпрос. American University in Bulgaria. Now this organization, this talk on these slides was supposed to be given by a volunteer who worked tirelessly but who was unable to come. And I'm just going to say a couple of words about this because this is a particularly interesting organization. The Council of Women Refugees is a very interesting NGO. Сега ще ви покажем част от организациите, които се занимават с подкрепа на бежанците у нас. Те организират конференции, семинари, кръгли маси, събиране на помощи, протести, оказване на безплатна правна помощ и редица други дейности. Когато зададем търсене помощ за бежанци, първо изниква Time Heroes. На тяхната страница грижовно ни съветват как да помагаме на бежанците по различни начини, например при подаване на документи пред институции. А сега да погледнем кои са спонсорите на timeheroes.org. Познати лица: Charles Stewart Mott Foundations и EA Grants. Вече ги видяхме веднъж като спонсори на Multiculti колектив. Оказва се, че спонсорите на Multiculti колектив и Time Heroes са едни и същи. На сайта на Multiculti колектив виждаме още донори, един от които е фондация Работилница за граждански инициативи. Да погледнем кои са EA Grants. Фондация, която спонсорира развитие на демокрация и изглеждащи като граждански инициативи с милиони евро. Само в България EA Grants е наляла 78 милиона евро за периода 2009-2014 година. Заедно с фондация Norway Grants парите, хвърлени за демокрация от двете фондации, набъбват до 126,6 милиона евро само за 5 години. Как тези пари подхранват гражданското общество? Много лесно. В долният десен ъгъл на интернет страницата на EA Grants намираме връзка към НПО-тата партньори на фондацията. Тук отново се припомня благодетелната роля и живителната сила на пръснатите 126,6 милиона евро за удобна гражданска мисъл и подобни инициативи. Сега да погледнем страницата, където се вижда кои са програмните оператори на тези 126 милиона за България. На първо място фондация Отворено общество в партньорство с фондация Работилница за граждански инициативи. Продължаваме по нишката финансиране на НПО-тата и отново стигаме до Работилница за граждански инициативи. Там като партньори и донори виждаме същите познати брандове. Фондация Америка за България. Виждаме и колко пари са раздадени. Ако се зачетем в описанието на проектите, има някои, които будят откровено недоумение.
Например, 300 000 лева са дадени за проект, който има за цел да развие филантропията на местно ниво. През 2013 година е плащано и за проекти, които откровено целят да подменят историята, самосъзнанието и културните традиции на нас българите. Отново работилницата за граждански инициативи получава пари, за да изработва гражданското мнение и свободната воля на гражданите. Прави ми впечатление и един друг банер – OAC Foundation. Виждаме, че тази организация е разположена в Женева и помага на страни като нашата да развият демокрацията. Виждаме също, че и ОАК раздава грантове. От страницата разбираме как само за една година работилницата за граждански инициативи е спонсорирана с $200 000. От препратка към препратка по сайтовете се натъкваме на една огромна оплетена мрежа от НПО-та, фондации и сдружения, които се захранват с пари от чужбина и са основни работодатели на българските експерти и определени граждани. Има дори цяла програма, създадена по Европейски финансов механизъм за финансова подкрепа на НПО-тата. Излишно е да споменаваме, че отново е намесено Отворено общество и работилница за граждански инициативи. Отново EEA Grants дава парите. В този проект работилницата за граждански инициативи финансира медии чрез дарителство, за да променя общественото мнение по различни въпроси, включително и за бежанците. Кои медии са приели великодушното дарителство и са си осигурили дългосрочно медийно партньорство? Нова телевизия, Дарик Радио, сайта Вести БГ, БГ Радио, телевизия и радио България On Air, Вестник Сега, списание Forbes, списание Менеджер и така нататък. Парите, разбира се, са дадени за да осигурят медийно поле за изява на подкрепени от работилницата за граждански инициативи представители на неправителствени организации и независими граждани. По-надолу виждаме, че всъщност почти не е останала медия, която да не се е ползвала от грантовите пари. БНТ, онлайн радио Бинар, радио FM+, BTV радио, TV+, програма Дестинация България. Регионални медии, Инфо Плевен, Радио Фокус Сливен, БНР Радио Пловдив, БНР Радио Благоевград, телевизия Източни Родопи, Общинско радио Кърджали, Вестник Нов живот Кърджали, Медия 24 Русе, Варна, Бургас, Пловдив, Благоевград, Бургас Утре БГ, Вестник новини от Стара Загора, Ямбол Вести, Сливен новини Вестник, 100 Вести Инфо, Габрово Нюз БГ, Пловдив Утре БГ, Варна Утре БГ, Пиринско.com, Благоевград Инфо. Онлайн медии Вести БГ, Дарик Нюз БГ, Зар БГ, Днес БГ, Оф Нюз БГ, БНР София уебсайт, Свежо Нет, Радар БГ, НГО БГ Инфо. Печатни медии Сега, Преса, Дума, Анонс, списание Forbes България, Менеджер, Една седмица в София, Културен гид на София. Сега да хвърлим поглед към друга неправителствена организация, наречена Сдружение Възможности без граници, която също се занимава с темата за бежанците и така наречената реч на омразата. Много интересно ми се стори темата за речта на омразата и българските НПО-та. От това прозорче ни гледа приветливо логото на Българския Хелзински комитет. По-надолу Отворено общество, естествено, и още по-надолу българската ЛГБТ организация. За незапознатите, абревиатурата ЛГБТ значи лесбийки, гейове, бисексуални и транссексуални.
EA Grants, разбира се, подкрепя финансово и тези обезправени индивиди. Идва ред и на перлата в короната на НПО-тата – Български Хелзински комитет. За повечето хора той не се нуждае от представяне. Тук може да прочетете съвети как да помогнете на бежанците, как да не нарушавате правата им, как да предприемете действия, за да улесните интеграцията. Кои са донорите на Българския Хелсински комитет? Институт Отворено общество, Будапеща, Ню Йорк. Следващ донор. Отново виждаме фондация ОЛК, Швейцария. Агенцията за основни права на Европейския съюз също помага. Върховният комисариат за бежанците към ООН и самата Европейска комисия. Появява се една малка фондация Лион Ливай. Тя е основана в Америка и се занимава с изучаване на историческото наследство, т.е. подмяна на историята. Отново се появи и работилницата за граждански инициативи. През годините Българския Хелзински комитет е получавал пари от фондации и НПО-та, регистрирани извън България. Американска агенция за международно развитие или USAID. Демократична комисия към посолството на САЩ в София. Европейски център за правата на ромите Будапеща. Институт за конституционна и законодателна политика Будапеща. Институт за устойчиви общности. Министерство на труда и социалната политика. Посолството на Холандия в България. Програмата Матра КАП и програмата Матра на Министерство на външните работи на Холандия. Програма за развитие на ООН. Програма ФАР Демокрация. Ромски образователен фонд. Тръст за гражданско общество в Централна и Източна Европа. Фонд German Marshall. Фонд за подкрепа на неправителствени организации на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Уестминстърска фондация за демокрация. В резултат на което БХК получава за 2013 дарения в размер на 1 милион 164 875 лева. Ето и отчета на БХК за 2013 година. Пред полезрението ми излиза още едно НПО, създадено специално заради бежанците. Името му е Български съвет за бежанци и мигранти, създаден от Българския червен кръст, Българския Хелзински комитет и Каритас България. Накрая ще ви покажем едно НПО на Борислав Чеширков, говорител на ВКБ-ООН за България, което може би е в конфликт на интереси. Може би поради това, че Ширков е поставил за управител в графата на сайта на организацията лице, което не фигурира в регистрацията на НПО-то. Отиваме на страницата на Асоциацията за интеграция на бежанци и мигранти. Виждаме, че за управител е посочена Вера Захариева. Партньорите и донорите на това НПО отново са ясни и познати. Интересното е обаче, че в графата управителен съвет не фигурира управителя на НПО-то. И така, какво се оказва? НПО организациите са навързани като начленена тения. Тази тения получава свежи пари отвън, за да рови с мръсни инструменти в мозъка на българското общество, да го създава и да го моделира такова свободно и демократично, каквото е необходимо на евроатлантическите партньори. Тенията е пронизала министерства, общини,
медии, културни и финансови институции. Храни се от тях. Ползва ги. Те са нейният гостоприемник. До последна капка кръв. НПО-то е начинът на управление на демократичния неолиберален режим. С красиво изработени граждански инициативи, той мачка тежко и неусетно. Заставайки с лозунги за чисто човешко състрадание, изредените в този филм организации на практика изместват общественото внимание от един друг, много по-мащабен за България въпрос.